Така съм виждал на две да се мера да има опора също. Трябва да не е широко. А долу трябва ли това, пример, да играм в земята? Алекс, готов на дясно пренареждаме. Влади, бързо пренареждай. Влади, давай. Събирай се. Алло, ако изпуснем момента, подреждаме. Жорка, стига. Жорка, леко стои. Така, дай Жорка. Марио, гърба до тебе. Не. Алекс, стой там. Алекс. Така, дай Крис. Бързо. Опа, Жорка, готов. Победя. Марио, гледай от тебе зависи. Дай, Марио. Дай, Валю, взимай. Дай, гледай гърба, сам излез. Давай. Така, Жорка готов. Жорка! Дай, Пети! Близо ради смело. Марио, не двамата там. Марио! Така. Дай, Крис! Влизай навътре, Крис, пео, бе! Давай, бе, моите момче! Спокойно, Венци! Замба, дайте дълбочина малко! Че, гледайте се! Криска, давай! Ано, давай, Влади! Съдия! Ти сяда, бе! Трябва да вътре шит, защото ти е външния там и отива в синия. Скарай от там. Дай! Иван! Влизай вътре, Пети! Влизай вътре! Иска, въдя е! Аре, гате! Спокойно! Давай! Виска! Готов да излезнеш ти! Венци! Върди! След!
Papi. Вратари, айде бе, не ми толкова много вратари. Айде, гате, минавай там. Давай бе. Давай, чак се дари. Айде бе, гате. Абай. Touch. Да, Емба. Майкъл Богвали. Само стой. Така. Гледай, Гатев! Да мине Пепка! Браво, бе, момче! Денка, айде, Денка иска! Денка! Дени, какво ти става? Давай надясно, Алекс! Алекс, надясно! Така, Христи, дизай! Алекс, давай! Алекс! Майка! Айде, Жорка! Дай, Жорка! Давай, Жорка! Така! Добре, Женка! Там, до тупка! Така, Жени, не! Пети, ти си! Дай, Лъчи! Дай, там! Не! Добре, браво! Варю, какво ще правим? Айде, Гати! Давай, на втора! Dobra! Dawaj, Żorka! Тимофей! Tam! Emba! Emo je bije! Живков! Мартине! Симеоне, кажи на Ради къде е стоиш, Симеоне! Емо, ти наш, тия биса едно не иска да ти иска. Маре, Емо, айде бе, Емо, голема работа бе, Емо! Момче!
Отстъпай! Отстъпай! Събирай, бе, Влади. Дай назад, бе, Дени. Ради сега се бери на Ради към Мони, към вътре, към бюджет, към бюджет. Още към бюджет, още към Дани. Ето така си. Дани да ходи напред. Дени! Аре, бе, Кате! Не плотно, Емо, не плотно. Дай сега за втора назад. Кара назад, бе, кара. Ето е! Върхи предния, бе. Дай там! Сам! Дока по-бързо. Абе, Пепи, навън, бе! Пепка! Абе, те всичко е вътре, само навън е бутни, разбираш ли? Мисля в крак. Гледай как са позиционирани защитниците. Той не ти пази външната, разбираш ли? Айде един път зад Марио мини, бе, Марио! Айде един път! Зад него, не стига да го води. Možda ispravljaš. Ради вътре вкарвай пак. Ето тук на ключи правиш контратак. Емо, не бързи, Емо. Устъпай! Устъпай! Дени, назад, врати! Вратаря скача! Емо, не бързай. Задръж я, защото само си тича напред и назад, момче. А, така. Задръж я, Пепи. Ей, гледай, сега си тича напред. Лъчи! Това е казва. Слагай Мони! Слагай Мони! Анди тръпни! Анди пиши още! Анди тръпни! Напред, Анди! Юко си седле! Мартине! Алекс, бутни напред! Влади, бутнете напред, бе! Давай, бе, момчета! Спокойно, бе! Засада!
Говорим, Алекс. Давай назад, назад, денка назад, който уче, запай. Давай, диши готов. Палю! Каква да дойде? Каква топка искаш? За да завършиш? Каква? Жорка, слез, бе. Жорка. Задръж я малко, задръж я. Задръж я. Жоре! Слез. Само му не бързай, върни ако трябва. Ей там. Ей така, Жорка. Чуй се малко в крата, момче! Задръж я. Така. Нищо. Слез, Жорка. Емо, дай отпред битка. Кой? Ама Емо не иска топката ни нищо. Изморен. Колкото те не са разпили, аз казвам, че се да Емо да ради това една за две. Топката не ме интересува, няма си там, ще завършиш тази топка. Един удар нямаш. И гледай, тръгнеш ли ти, от тебе зависи. Отгледаш се с тебе и малко по-активен. Зад гърба на Марио търси топката. Емо, давай по-бързо. Давай, Емо, давай на другата страна. Давай. Давай, слизай, Жоре, слизай. Азия. Дай! Кара бързо предлага. Емо, да париш паса към карата. Когато има човек на гърба, трябва да чистиш паса към него. А не да тичаш. Той е разпредно. Сам, бе! Гатев, това е адекватно, момче. Давай, Антонов, давай! Давай назад, Кара! Давай, тичай! Така, Крис, отвори! Там още! Двама на един! Нищо! Точно за гърбовете им, Криска, точно така. Но не е до жълтия. Давай. Мони, врати юза. Дай. Алекс там. Айде, може, чуче! Дай!
Стой, събери! Крис, не излизай напред! Тя топката е тяхна! Не, Жоре! Чакай ги! Лошо стига, Мони! Жела! Жорка след! Жорка! Марио, излез още! Човека си ми! Емо, стой малко по-назад, защото ще стане бе. Само стой. Води така. Излизай, Денка. Ето бе. Ама му харесва ли? Това не е важно. Бута! Иде! Сам, бум сам. Втора! Тише, не там, бе, тише! Там бе! Кара с него! Кара! Жорка да не върти! Така. Наляво, Гатев! Маре! Добре, Пепка. Пробвай, бе. Разбира се. Добре, давай. Давай, обръщай. Чакай наляво, Влади. Отдолу. Трябва да деннеш. Давай сега. Айде. Давай. Давай, се пестиш. Марио! Вот топка, Марио! Браво, Гатев!
Добре, Лучка. Беги назад! Не бе, Андонов. Лъче, имаш друг централен защитник да те подсигури двама, не може да го оставиш така. Ако сте двама централни, окей, ама вие сте трима. Моля да е по-бързо обратно, а не, аре бе, момче! Ради, Ради! Ради! Влади, вътре, вътре, между тебе и Лъчо няма човек. Сяде! И зад гърба ти само да я прехвърлят. Андонов е 1 на 1. Аре, Маре, зад гърбата си! Браво, бе. Браво, Жорка, браво, Гатер. Браво. Жорка, когато изнасяме топката, когато топката е една, слизай, моето момче, слизай, разбираш ли ме? Айде, моето. Там играем, вие сте на 1 километър, тримат. Никаква работа в момента. И ти помира, аре, тише! Спокойно, Петка. Пепи, беги назад, бе, няма да те зададе, бе. Да, вземеш втора, какво ти интересува човека? Давай. Точно така, Лъче, има кой да подсигури. Гата, стой там. А, така, Лъче. Не моля да му отразиш се едно, бързо да се действа, аре бе! Не, бе, Гата, беги оттам, беги напред, бягай напред от тим, нека играе. Тръгвай само! Добре, Гат. Добре.
Въртия, Влади! Така, Кара, браво, Кара. Кара, изчисти на Емо. Емо, беги на лево, бе. Ама Емо предварително. Влади мога да тръгне с дрибъл, може. Не. Давай, Лъчо, давай. Кара, не се напивай. Дръжте баланса с Емо. Айде, МК, сам си учи. Стой, бе, Кара, стой! Балю, участвай, Балю! Алекс поправа. Ти участвай, момче! Вратара ако трябва. Браво, Пепи слез малко. Пепи слез. Вече е време, давай. Влади, така. Пепи, спокойно, Пепи, добре, голема работа. Давай, Денка, дай му. Жорка, ама не ми дига ръце, Жорка. Много добре знаеш, че той сега още не може да тича. Разбираш ли? Задръж я, ако трябва още. Или обърни надясно. Давай, Денка, айде още малко. Въртете я, бе. Върти я. Беги назад! Беги назад! Беги назад! Ай, на топ отгоре! Един час! Жорка, слизай, Жорка, слез, Жорка! Жоре, Жоре, сам си трябва да се стремиш да се обърнеш. То това е целта, като си сам. Но първото докосване трябва да се опиташ. Там опитай! Да, Жорко, давай, не го гони, Жорко напред отивай. Жорко, ти ви напред. Защо? Защото той се връща, ако вземе топката директно. Кристияне! Абе, Ваню! Айде, бе, момче! Карате се, бе! Само се затваряте! Жорка, бе, вътре, давай с жълтия, да покъсвам минаме. Давай, слези, Жоре, слези. Жоре, слизай! Жоро! Жоре, той, ти чипа топката, бе. Емо. Кристиян трябва да е там! Ама си я плага! Жоро! Жоре, виждаш ли който движение до това е болно?
Давай. Малка, гледате се, от тебе зависи. Пепи, при мене. Така. Жорка! Да. Очо! Браво, бе! Задръжа! Така. Жорка, така. Така, върни ако трябва. Ето тази борба не трябва да има стопката. Да, Дъргобеле. Давай, събирай. Пепка по-освободено, няма смисъл, става така. Оп, назад тръгва играта друг. Ще завърши с Ще дойде тебе. момента, когато имаш един на един изтотан. Къде си, Дани? И видя ли пространството, където? Давай, бутай. Марине, той с лице. Има закони в тази игра. Не го виждаш, не го виждаш. Само позиционно. Спираш пред него. Браво! Пазия! Гате, това е важното тук. Оп, обратен пас към Пепи и Жорката остава сам. Днес е такова. Спокойно, на тъс играе. Не късо. Емо двама на топката. Чакай, отиди на топката, бе, му бе. Алекс, дай напред. Така, ето. Браво, Марине. Обърни се. Така, пак му дай бързо. Ей, Жорката. Поведи я леко по-дум. Пепи, гледай сега. Дай, Върни на вратаря, какъв е проблема? Владка, айде, моля. Алекс, бутни! Балю прибери. Ама отвори! Балю прибери игра. Пак му дай, пак. Беги назад, Малинка. Емо Халси. Беги назад, Алекс! Алекс! Веднага се показва и да му вика идва, веднага. Жорката, гледай, Жорката. Оп, Гатев! Дай, Гати! Дай, моето момче! Дай, бе! Добре. Гатев, когато слезе с него, нали ти казах от другата страна веднага? Добре, браво, Емба. Не скачай! Айде Ето, сега ти. Точно така, Емо. Зад него. Браво, Маринка. Нищо грижа, другата ще е по-точна. Супер си. Жоре, те топки не искам се бориш. Чакай, Влади, чакай. Чакай се, Денис, че... Спокойно, Пепи, леко затваряй. Давай, леко затваряй. Леко. Има време. Ние сме само на спринт, спокойно. Леко, Марин, изпираш. Таря, скочи! Алекс, бързо се опирай, Алекс! Кой дава широчина? Кой дава широчина? Кара, бързо, близко! Така! Ей го, Алекс!
Кара, веднага, давай Кара, давай отбора излиза. Маринка леко. Двама на един. Край на план. Пиемо малко, така. Пари, играй. Казвам ти. Пази я. Планка му играй. Отвори Гатев. Какво правиш, бе? Кара веднага до него, Кара, близко. На 1 метър. Давай, Маринка следи до него. Така. Така, давай Кара, така Маринка. Така. Опа, слей само. Бързо. Тръгвай, Варо, гледайте. Емо, не бързай, бе. Защото знаеш какво обичаме, само да пиеме директно. Абе, вратаря. Браво, Вика, забиваш с него! Пепи слез. Дай, Маринка. Пепи слез. Беги назад. Дай. Жорка слезни, Жорка не, на линията. Гатев, между двамата. Жорка много Много тисна. слезна, Жорка. Нищо. Дай. Така, стига, така. Маринка отвори леко. Така, качи го горе. Ево, Пепи, ела тук, при мене. Пепи, ела. Леко. Така. Уведи я напред. Стой тук, Пепи, стой тук. Така. И получи ли Маринката отваряш. Валю, тръгваш ли? Така. Браво. Браво. Браво, Александро. Лъче, браво, моля. Пепка, браво, точно така ги държиш, разбираш ли? Закарваме ги напред. И мислиш, кой ще излезе и къде се покажеш. Леко, Жоре, леко, Гатев. Давай, Пепи, лево, давай. Давай, спираш пред него. Спираш. Ти стоиш. Ето я. Така. Браво, Кара. Бързо слизай, бързо! Кара, Марин, давай! Това е! Така, де е Крис Димитров? Седно. Така, браво, Криската! Браво, бе! Нищо. Браво. Играй, бе, голема работа, бе, давай, айде. Давай, бе, Криска, давай, айде. Давай назад всичко, давай, чакай. 5 човека остават отпред! 5 човека! Бързай, бе. Отстъпай много. Имаш! Браво, бе, обръщай поемането на другата страна, така. Пак си предлагай, Маринка, давай, така. Браво, дай Кара, дай до него близко, така. Не напред, бе, Кара! Зад линията на топката. Браво, бе, Лъчка. Пресичай. Дай втора стъпи. Тази първа, само на един. Спокойно. Така. Дай, Алекс! Давай. Емо, няма пек. Маринка назад! Спри! Дай! Зад втора! Браво, бе, Пепиньо! Дай с лице! Зад него, Крис! Там! Спокойно! Това си. Задръж, Крис! Браво, бе! Така, Браво, каче! Не, Маринка там е Влади! Влади, там ти ще биеш! А не Маринка да излиза на тъча! Маринка не натичаш навсекъде, пази си силите! Кара назад! Да, Маринката, близко до Марин Кара! Там! Дай са надесно! Там!
Кара, не мислиш на едно место. Готов, втора, Жорка, втора, един втора да има. Така. Така, Марин. Браво, Маринка. Кара бързо така. Гатев слез. Следи, Пепи, слизай. Пепи, слизи на тъч. Давай на тъч, давай. Там. Още навътре. Браво, Кара. Това е. Слизай, Пепи. Пепи, слизай. Там. Пак го обърна. Абе, не бе, сега не ми подай, бе. Така. Браво, бе. Айде, Марин. Браво, Марине. Това е Кара. Веднага да се предлагаш. Браво, Марин. Пепи, разбираш ли ме, а не пред... веднага в пространството. Това е. Маринко, стъпи, не се боли, бе. Така, бе, спокойно, бе. Колкото играе с топката. Говорете си. Вера, ти го виждаш отдолу, че... Крис, не се изхвърляш, само спираш пред него, не се опитваш да вземеш топката. По никакъв начин. Давай от синя! Айде, по-драй. Чакай минута. Не, бе, давай, айде. Давай, Кристиан! Дай, бе, Кристиан, ади, чакай! Дай, бе, Кристиан, давай, бе! Стоя му и без отговор, давай! Чакай, ади, това е тук ме един... Аде, не виждаш? Аде, не виждаш? Повече сме. Чакай, Влади, чакай! Пепи, не се набивай в него. Ела насам, Пепи, ела насам. Още. Мисли. И виж, гледай какво става с гърба. Разбираш ли? Маясът го на тук. Трябва там. Жорка, ти излизай, Кара. Без да подсягаш. Престань. Браво. Отваряй Гатев, на тъча. Вътре. Ставай. Дигни глава. Гатев, трябва да сме по-решителни. Там. Подсягай така. Давай, давай. Браво, Емо. Давай, спри. Браво, Маринка. Само стой, лъче. Браво. Гатев, трябва да сме по-решителни. Опи! Колкото те хване. Чакане до нищо не води. По-голема решителност. Дай, Маринка. Ей го е. Давай, бе, браво, бе, момче. Браво, бе, моите. Бия в него. Браво. Пепи. Тази той е сел. Сам си. Бъркай предния. Случи само го. Браво, бе, лъче. Браво, моите. Да. Така, айде, иди се малко. Жорка, не се дига топката тук. Нищо, бе. Само стой, бе. Само стойте, бе, момчета, не се борете, бе. Не, вие Жура, не. Дръпни се назад. Така да отвършим. Вътре, Пепи, сега, вътре, че караме гол. Маринка, дай баланс назад. Там. И сега навътре, като се центрира, защото ако се сгреши, трябва да мислиме. Давай, Крисче, давай, моето момче. Така,
Чакай, не, спокойно. Кара леко само. Давай. Така, давай. Пепи тъча, чакай не бързай. Чакай, Не бързай, бързай, Пепче. бе. Така, Емо ти на позиция, Емо. спокойно, бе. Браво, бе. Добре. Дай там. Дай ги назад. Лъчи, подсигурявай. Гърба, Емо. Лъчи, отстъпвай. Така. Само стой, Алекс, само стой. Браво, бе, момче. Само стой. Гърба, Маринка, гърба. Браво, Алекс, бе. Не подсягай. Играй с Валю, Ради! Не подсягаш. Събери си Маринка, ела насам на жълта линия. Маринка на жълта линия. Кара влизай вътре. Кара вътре. Тук е играта. Тук, на Емо. Аре, Марио, излез! Браво, бе. Браво. Само контрола на топката и под земя. Така, Влади, събирай. Пепи, давай газ. Пепи, давай газ. Дай, Гатев. Само, момче, какво се чака? Теби се много точно на 10 практики. Къде? Тато се сеши, знаеш. Вътре се. Пати гола. Че, ела? Браво, Пепе. Браво, Пепка, ето виждаш ли? Пепи се нов. Бам! Просто чака да спреш там. Дело, виж, важно да бъде свободно. Ринко, отстъпи. Пепи, браво, бе, Маринка, бе, точно така, бе. Маре, активно, Маре! Не, Крис Димитров. Стой, Пепи. Не, бе, гате, бе, задръж една, бе, моето момче, бе. Браво, младостчанин. Браво, Кара. Така, Маринка, слизай. Слизай бързо, Пепи. Бързо! Остани там, Браво! Мари! Маринка, стига. Пепи, на тъча. Крис Димитров. Пепи. Така. Така. Браво, Пепи, стой Тики, тук. дясно! Ганчев, гледай. Дай, Маре, Маринко, дай на печа. Айде, Криската, не си готов. Браво, бе. Дай. Гатев, задръжен, мама му стара. Всека топка. Алехандро готов. Браво, бе. Дай, Пепиньо. Добре. Опа, Марио! Няма батари. Айде, Наталия. Сядай по-близо до хората, за да мога ги пресираш. Сега подреди ги, айде вътре. Господа, дай двама на един, бе. Алекс, точно така, на линия на каната. Давай напред, Алекс. Там. На линията на каната. Ето. Супер.
Сами, излез си Влади близо. Можеш да изпълняваш. Така, Пепка, гласи ги. Не предварително, защото няма да се подаде там топ. Давай. Карай Спираш, готов. спираш. Там! Аренце, и с едно можеш на Валю. Айде, пропада всеки път. Браво, моето момче! Браво, е! Супер си! Браво, Алекс. Давай! Спокойно, Айде, искай, Петка! искай. Браво, Петки! Са. Не, Влади, много тичаме, моето момче. Дай, Жорка! Дай, Жор! Мартине! Ей, Опе, така, Пепка. не те чувам тебе точно, бе. Сега ще дойде Крис, тя ще ти дойде! Пети! Пети, стой, няма Браво, никога! Крисче! Браво, бе, левицата, браво, бе. Добре, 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 добре. Пети! Няма никой! Изтрепи! Маринката. Само стой. Така и бър. Само стоиш. Ради, на другия край си, Ради! Ела, бе! Слизай, Криската. Ей, Жорка, бъди. Жорка Така. готов. Точно така емо, точно така емо. Маринка, върви се пред това край. Така, Кара, браво, Кара. Пенков. Емо, много си близко сега, за какво? Сега те първо, че отварят, трябва предварително. Ела, Пепка, така. Няма да бързаш да пък. Давай, Крис! Реал Мадрид, Дани Алвес, Яра! Гатина идва да почиваш. Това е спирането, браво. Жорка! Жорка, централен напад. Давай. Така, Пепи и ти. Така, Крис, мини от другата страна. Давай. Браво! Той за втора. Ето така ръката. Може да се удари. Няма превърта. Пепи, запази. Пепка. Кришка, не се лови за гърба. Не, винаги по обърнат. Така. Само стои Влади. Маринка, не по топката назад. Маринка, там няма кой да подсигуряваш, а там да виждаш жълтия. Мисли. Браво, Маринка. Дай, Пепи! Не скачай. Давай! Давай! Така, Кара. Готов. Жорка, давай! Маринка, назад, там няма. Така.
Наляво Крис, там. Видите Пенков? Спокойно, край, намали скоростта. Точно така. Намали скоростта. Не бързи компас. Айде. Браво, Владка. Жорка готов. Топ сме, играй. Там събира Владка. Давай, може. Давай. Ради, лаве, Ради! Ай, Пенков, докато изгръбе. Сега стой, да не те лъже. Беги назад. Беги. Стой тук, да. Давай. Леко, да удари трябва да спираш. Айде сега. Жорка, не бе как да мине топката. Ей, айде! Ти ще действаш по-бързо! Алекс, отваряй, не гледай. Държи ме трайно топката. Марица, следи, Марица, следи. Така. Ето. Жор, взимаш само имитация. Браво, е Пенков. Баро, ела, стя! Део! Сам брани! Браво, Петка. Пенкович. Пенков. Да, не спирай. Не спирай. Давай, трябва да се държим. Давай. Жорка, готов. Зоренце. Жорка! Така. Браво. Само стой, Пеп, спокойно.
съм на руба. Ради, участвай, Ради! Знай кога. Това е опит да се няма. Богдане! Айде! Не, Джоре, не, точно така, Джоре. Гого пообърнат, така, Йоанка, човек зад гърба, внимавай. Гого с човек, Гого. Браво, Гога. Браво, Никола. Не бързай, така. Спокойно задръжа. Спокойно. Уче. Пообърнат, Гого. Емо, задръжа. Отвори, Йота. Отвори. Така. Излизай! Браво, Витаче! Емо, давай, емо насам предварително, бе. Ама да! Тонка, идвай. Той тук ме му. Не се набива на Сей си позиционно. Сей си долу. Браво, Никола. Браво, Никола. Стой. Гогов вътре, стой до него, до вратаря отиди. Ей го, Гогов. По-бързо! Пенков е там лъчи. Само пази, Гогов, спокойно. Не се боли, само не искам да се бориш. Браво, бе, Йота, бе. Браво, нищо, който че се ориентирате. Гогов, давай назад, Йоанец. Ела тук на тъче. Тонка, ела тук при мене, бе. Тонка, ела. Не случиш ли? Защо? Ето сега той ще остане така. Тук. Виж как. Ето да дълбочина. Сега ще слезеш. Айде. Зад гърба. Така. Дай напред! Задръжи я, браво. Нищо. Само стой. Браво, моето момче. Стартирай за гърба, дай се! Браво, Тонка! Браво, Йота! Сега не се боли, само стъпай и винаги полуобърнат. Разбираш ли ме? Гога, полуобърнат. Стъпи полуобърнат. Назад. Браво, Тео. Тео не се бори. Обратно не! Добре, Мите. Айде, Тонка, давай, слизай. Браво, нищо. Браво, Йоанка. Колко по време? Тонка, давай наляво, Тонка. Тео, така, Тео. Събирай, Йоанка. Емо, по-близко до защитата. Отвътре страна, отвътре! Тези отвътре! А така!
Замахни, бе. Йота! Йоане, не замахвай. Дай лъчето, глава, ай. Смело, бе. Давай, Тео, по-близко, Емо, стига. Седе. Замахни, бе. Браво, Тонка. Не се бори. Давай, Мите, давай напред, смело. Така. Браво, Дидо. Йота, така. Само се върнеш много. Давай в линията, защото нашия халбек ще влезе. Учи! Браво, Гога! Добре! Браво, бе! Добре. Браво, Дидо! Дидо вътре! Отвори широко. Браво, Тео! Йота готов. Ти вътре! Йота, смело. Добре, Митаче! Браво, Мите! Йота назад сега. Само стой! Не се изхвърляй, ръката напред! Майко! Чакай. Яко, не, Йота, стой. Тонка, давай, бе! Тонка! Не! Ти достой, бе! Има кой да излезне! Не да тичаш постоянно. Ти ще стигнем. Емо точно така, много защитите трябва да ви помагат. Дай да обучи бе, Дидове! Тонка, бегай оттам, бе! Тонка, бегай! Дидо сте двама на един. Айде, Дидо в краката, давай! Ето това е. Дидо, бегай надолу! Тонка, бегай оттам! Само пази, Дидо! Дигни ръката! Външната страна. Браво, бе, Йота, бе! Точно така, Йота! Браво, бе, момче! Помагай, отстъпвай, лъче! Не, Пенков, беги назад, Пенков! Само не върти главата! Давай тук! Не е тук играта, браво, бе! Вите, качвай! Добре, Гога! Добре, бе, Тонка, бе. По-бързо, не, Тонка. Така. Предлагай се, пас. Така.
Браво, бе, Гого. Дай, бе. Опа, Йото, дай. Оп. Не. Не бе, Тео, стой! Тео, стой! Йота, топ, момче. Айде. Емо, стой пред защита, Емо, не! Емо, мисли! Браво, Йоане! Браво, Гога! Още. Пас. Превъртина. Брат. Така, Тео, до него! Напред, бе! Тео, слизай, близко, така, Тео! Добре, давай. Напред. Още. Превъртина. Едно кръгче. Йото, бай. Йото, дай напред. Отвори, Пенков, отвори! Там! Ето, виж къде остава сам! А не да пушиме по топката! Лъчи и Емо. Идвайте. Тео. Ляв централен. Така. Давай. Така. Тонка, минавай от другата страна. Мите, идвай тука. Вътре ще играеш. Мите, вътре. Офанзивен. Спокойно. Давай. Ти ни слушай. Браво, бе! Браво, Тео, давай цено! Браво, бе, Тео, бе! Маринка, това е важно, момче! Ей, Маринка. Ей. Маринка, важно е нищо, айде! Разбираш ли? Сега трябва да на тренировките, как говориш, сега трябва да говориш. Така, митенце. Дино! Двама на топката! Дино! Беги, Близко, Пенков, близко! Иска! Давай назад към Йоан! От вътрешната страна, както ви това стиква. Напред! Спокойно, намали скоростта, намали я! Тонка ръце притеснява. Наталия! Спокойно, Браво! Кричка, давай сега назад, като си бъркаш. Йото, спокойно, двама на един са вътре. Тео, Блътов, Тео за гърба ти! Тео! Не го оставяй! О! Кой това? Да, бе. Да, бе. Той ти се получи в пъти. Йота, събери вътре. Йота, при Тео. Тео, внимавай наляво на тебе, не. Така, дай наляво, Тео, Само той Йота пома, ето! Браво! Браво! Браво, бе, момчета! Путай! Йота, не го гони, спокойно, там има кой. Йота, браво, Йота, спокойно, само зад топ. Чакай, Дино! какво ти става? Сам сега защита. Сега е още към Йоан!
Само стои. Обърни се, обърни се! Забирай! Бланка! Не бързай, намали скоростта малко и да мога да смениш посока. Така, Митаче! Браво, Йота! Обърни я! Обърни я! Добре! Давай, Митаче, гол ще вкараш. Браво, Кривче! Браво, Кривче! Браво, бе, Криска! Тео, спокойно. Топ си, Тео. Йота, запази я! Точно така, супер Тео. Супер Тео, точно така. Браво, Йота, обратно. Да бие за двойно. Така. Така, Пенков. Добре, Пенков, добре. Добре. Пенкович, супер! Йота, предложи се за двойно. Хайде, нищо. Мите, ти искаш на бе, Мите. Не плътно, Мите. Дай газ. Дай Крише. Давай назад. Гога, бе, че топ бе, Тео, браво, бе, момче. Добре, обрат. Дай, Йота, Точно така, Маринка. че горе да сте пилият. Мите. Ела, трябва да се пилият. Още ела насам, ела. И се покажеш последния момент. По-бързо! Опа, Йото! Ето му митачето! Митачето, не! Ама как? Как? Марине, това е недопустимо, честно. Спокойно, вие вратаря. Не ме трябва да... Митето! Малкия! Обърни я! Още Мите, давай на предизвика Петина. Спокойно, бе, то може, бе. Ти да отвори! Така, Гогъл, отстъпай, Оляне, давай назад, тичай, Гогъл, не чакай паса, тичай назад. Бакърджиев, като викнеш, всички трябва да паднат, а не аз. Аз! Трябва да си по-уверен. Ти я искаш, ама... Нищо. Айде. Давай, играй, бе! Да. Браво, бе, Гога, бе! Излизай! Браво, бе, момчето, браво. Гога, точно така, браво, само трябва да отстъпаш по-рано. И не да спираш да чакаш паса, Гога, да тичаш назад. Защото паса е виден, че ще дадат. Да чакай на деня. Кой да кажа? Давай! Внимай, че Рита, Тео. Браво, Йока! Отзад 11, газ! Тео, назад! Гледай, човек! Кой пазиш, Тео? Плътно човек отзад за тебе! Не да ти се връща Йотов, а ти да седиш без човек. Браво, бе, Криска! Още! Спокойно, не бързай. Дай стартирай, каза. Нема. Така, Криче. Казваш конкретно кой, Тео, не някой. Казваш Крис остава или Йоан остава. Разбираш? Тонка стойна отбита. Пръсти, Влади! Влади! Ай, захождай! Добре.
Диагонал. Йото! Браво, е! Там! Браво, Маринка. Леко по-назад, по-близко до защита. Така, защото го не е Маринката. Мите, остави Дидо един на един, беги оттам. Ето. Браво, Дидо. Точно така, Йоанка, напред и навътре, спокойно. Има време да се върнеш. На линията на халф, така. Браво, бе, Йота! Точно така, Йоанка! Браво, бе! Браво, бе, момчета! Браво! Браво! Тежко ли е? Това е сватен тура. Не, добре си, добре си. Леко изпираш пред него и чакаш. Изкъсяваш. Това е. Браво на Моза. Пресичай. Не бърза изпаса. Така. Това е, намаляш скоростта и сменяш. Браво, чудесен си. Напред, бе! Го Йотата. Йотата! Ама не знаеш кой е, добре. Браво, Тео. Стига. Така, давай бързо му дай. Йото! Нищо, Тео, добре. Спокойно, напред Маринката. Стоп си. Браво, обърни се напред. Напред, бе. Ей! Слизай. Опа, Мите. Браво, Аре, Христа! Мите! Не, вътре Йото, стига да надигра. Йоане! Имаш човек с гърба! Не, той е засада. Тонка, дай му на Йотата с лице да я бие! Само я настъпи! Само я настъпи! И Йотата цено я бие с десен му идва! Как? Кажи му да ти разпред само, че цено ще шибнеш, бе, момче. Браво е, паки! Слизай! Тео, един еди си, така, Тео, а не да ми тичиш по топката. Това ми е много важно. И той като отваря на втора града, тръгваш с него. Тръг центъра, Маринка. Така. Мите влезе вътре, Мите не направи. Давай, сам. Дай така. Дрибъл навътре. Имаш ли противник намаляваш скоростта? Към бега. Добре. Важна е, Маринка. Само не искам да ходиш, Мите, леко тичане. Айде, Мите. Така, важна е. Криска! Дай, Криска! Мите, леко тичане, леко. Това е. Нали трябва да дигаме? Това е. Давай Мите назад. Давай. Това е, Мите. Йота стой. Ти стой, Дидо вътре. Леко. Така. Сега е много важно. Маринка не трябва да се надолу. Точно така, Йоанка. Давай. Мите наляво. Не, наляво, назад. Ето така. Ето. Давай леко на топката сега. Марине! Браво, момче.
Вика леко, стой така. Ти, че си изморен и да ти дойде топката, нищо не мога да направиш. Ти си изморен. Дино, сами сме. Задръж. Де то пас на много да свърши, то не свърши. Не, Томка, давай. Томка, давай. Не, Томка. Давай. Йота, помагай. Там е един бърти ти отпред. Браво, че. Кази, да не мога да правиш. Кази! Браво, не може. Браво, Малка му е, брат. браво. Дачи се малко. Браво. Влизай вътре. О! Маринка! Не беше там ще да се Чакай, бе. Ще да